Милиарди левове държавни средства са изхарчени без обществени поръчки, обяви служебното правителство. 8 милиарда и 600 милиона са били без поръчки. Токът за битовите абонати ще поскъпне с повече от очакваните 3%. Утре КЕВР ще определи нови цени на електроенергията, парното и природния газ. От полунощ в България ще се влиза по нов начин. Режимът ще е различен според това откъде идват пътуващите. В цяла Европа вече ще се пътува с така наречения COVID-сертификат. В зависимост от лицето дали е преболедувало или е вакцинирано, се зарежда информацията ето тук горе и съответно това, което е въведено. Това са късните новини по света и у нас в сряда, 30 юни. Добър вечер! Над 8 милиарда и половина лева са изхарчени за две години без обществени поръчки по инхаус процедури. Новината обявиха министрите на финансите, икономиката и регионалното развитие. Говорителят на служебния кабинет Антон Кутев определи тези процедури като вратичка в закона, която позволява даването на огромно финансиране без конкурси. Инхаус процедурите съществуват във всички европейски законодателства, включително и в нашето, но би трябвало да се прилагат само при изключителни случаи, обясниха от кабинета. Не такава обаче е била ситуацията у нас през последните години. След направената проверка по информацията, която имаме до момента, която продължава да се допълва, публичните предприятия от 1 януари 2019 до 30 април 2021 година са сключили договори на обща стойност малко над 20 милиарда лева. От тези договори от 20 милиарда лева, 11 милиарда и 700 милиона са били с поръчки, 8 милиарда и 600 милиона са били без поръчки. Тази сума се равнява на пенсиите за 9 месеца, обясни Василев и добави, че идеята за обществените поръчки без конкурс е била те да се възлагат на държавни предприятия, които могат да изпълнят поръчката. Те обаче на свой ред ги давали на подизпълнители. В Регионалното министерство на този принцип се е действало при поръчките за укрепване на 84 свлачища за 580 милиона и при строежа на автомагистрала Хемус, където пък милионите са 188. Прилагана била процедурата инженеринг, чрез която по думите на министър Комитова всички цифри и стойности могат да се завишават многократно. Имало и явление, наречено фирмено робство. Това означава, че една фирма се здобива с един договор за много милиони, без да има капацитета да изпълни съответното строителство и без да има право на подизпълнители, и след това си найма подизпълнители, които ги наричам роби. Първата фирма е робовладелеца, фирми роби, които и работят без договори. Те никога не могат да се оплачат, те никога не могат да си поискат парите, те нямат документи. Разхищение на държавния ресурс, така икономическият министър определи ситуацията. Той подчерта, че наред с раздадените над 630 милиона лева за строеж на 84 язовира, от които са готови само 10, други 182 милиона пък са дадени за изграждане на правителствен комплекс с площ от 90 000 квадратни метра и то некъде да е на територията на София Тех Парк. Най-важният въпрос за мен е, защо нашите пари могат да се дадат на инженеринг без обществена поръчка, 182 милиона за проектиране, строителство и авторски надзор. Петков напомни също, че близо милиард лева са раздадени авансово на около 45-50 фирми за строежа на магистрала Хемус. И тримата министри подчертаха колко е важен не само броят на договорите за милиарди, изключени без никакви обществени поръчки, но и броят на обществените поръчки, за които е имало само един единствен кандидат. Над 80% от договорите са били изпълнявани от не повече от 7-8 фирми, посочиха още от кабинета. Ако спрем тези течове и това неразумно харчене на пари не е ефективно по този начин, както казах и още в началото при влизането ни в кабинета, пари ще има за всичко. И за пенсии, и за здравеопазване, и за образование, и за пътища.
Проверките на служебния кабинет сочат, че в много от случаите парите не само са били превеждани авансово, но и без необходимите гаранции. Затова и в момента във финансовото министерство работели по промяна на нормативната уредба, така че всички договори да се изпълняват само след обществени поръчки. Бившите управляващи отговориха на обвиненията в позиция до медиите. Предизборна манипулация на предизборния щаб на Румен Радев в лицето на служебния кабинет. Поставиха и въпроса защо всеки ден се хвърлят недоказани обвинения, но не се сезират компетентните органи. Софийският градски съд отново спря вписването на новото ръководство на Българската банка за развитие, съобщиха от Министерството на икономиката. Причината са предявени нови искове от членовете на надзора на банката Николай Димитров и Валина Бурска, които служебният министър Кирил Петков се опита да уволни. Токът за бита ще поскъпне с повече от очакваните 3% от утре. Това стана ясно от думите на министъра на енергетиката Андрей Живков. Утре се очаква Комисията за енергийно и водно регулиране да определи нови цени на тока, парното и природния газ. Причина за по-голямото поскъпване на тока е увеличението на цените на електроенергията от топлофикациите, обясни енергийния министър. По думите му, включването на скъпия ток от ТЕЦ Марица Изток 2 няма да се отрази на цената. Направихме баланс с тях, така че наистина този 1 милион да не се отрази на крайната цена за потребителите. Те имат своите механизми в КЕВР там за компенсиране на някои неща, така че наистина уверението и от тяхна страна, пък и аз това, което видях, е, че няма да се отрази. Министърът обясни, че в замяна на това, че отново е позволил на държавната ТЕЦ да работи за битовите потребители, е поискал сериозни съкращения на разходите. Те предложиха един вариант, в който стигаме до 20% съкращаване, от което ние не сме удовлетворени и ще искаме още по-сериозно съкращаване. Основният проблем пред централата е, че до 10 години тя трябва да спре работа заради изисквания на зелената сделка на Европейския съюз. Сделката беше тема на разговори на днешната конференция, организирана от Американската търговска камара в България. Според планът на Енергийното министерство, една от опциите за централите в Маришкия басейн е първо те да преминат на газ. Преходът към нисковъглеродно производство на електроенергия е един продължителен процес. Точно коя е предпочитаната технология следва да бъде оценено на базата на анализи, на базата на данни, да не подлагаме на риск енергийната система, от една страна, от друга страна да гарантира, че преходът ще бъде с най-ниски разходи за обществото. И докато мислим как да заменим технологиите за производство на електроенергия заради зелената сделка, се наблюдава друга интересна тенденция. 200 кг мед трябва на едно средностатистическо семейство от 4 човека. Настоящите нужди. И около 4 тона метали на човек. Трябва. Тази сделка, тя предизвиква едни нови нужди. Увеличени нужди от мед, от алуминий, от кобалт, от най-вероятно от цинк, от литий. Самата добивна компания също работи за намаляване на своя въглероден отпечатък и за опазване на околната среда. Още по темата гледайте в сутрешния блок на БНТ утре. България трябва да приеме еврото от 1 януари 2024 година. Това предвижда план, разработен от Министерството на финансите и БНБ. Според разчетите на финансовите институции не е необходим преходен период. Страната ни в момента се намира в така наречената чакалня на еврозоната, валутният механизъм ERM2. В Пловдив днес е ден на траур. С войни почести, семейство, колеги и приятели се простиха с пилота Валентин Терзиев, който загина на учение край Шабла. Разследването на инцидента продължава, а черната кутия, която беше извадена от морето, ще бъде изпратена в Русия за сваляне на данните от полета. С военни почести и 4 траурни залпа Валентин Терзиев беше погребен в родния му Асеновград. Стотици военнослужащи от всички авиобази дойдоха на поклонението. Съпругата му, Димитрина Попова, изпрати пилота с букет червени рози, а след ритуала сина им получи сгънатото в триъгълник национално знаме. По-рано днес в авиобаза граф Игнатиево с Валентин Терзиев се сбогуваха и президента Румен Радев, министъра на отбраната Георги Панайотов и началника на отбраната адмирал Евтимов. Със заповед на министъра на отбраната Валентин Терзиев беше повишен посмъртно в звание подполковник. Беше много тежко на всички. Скръпта беше навсякъде. Искам да изразя своята съпричастност със скръпта на семейството на подполковник Терзиев, както и беше награден посмъртно с
почетен знак Свети Георги първа степен за офицери. Министерството на отбраната е получило отговор от руската самолетостроителна компания МиГ, която заявява, че предпочита данните от черната кутия, изварена от морето, да бъдат свалени при тях. Това означава, че черната кутия с група, най-вероятно от трима души, от военна прокуратура, от военна полиция и от военно-въздушните сили, ще заминат при първа възможност и ще чакаме резултат от там. Летателната дейност на изтребителната авиация за сега е спряна, но по думите на началника на отбраната, адмирал Евтимов, до 2-3 седмици тя може да бъде възобновена. В Перник започва оценка на щетите след пожара на закрития пазар в центъра на града снощи. Пострадали хора няма, но са нанесени доста сериозни материални щети. Репортаж на Цанка Николова. Една от сергиите, изпепелени при снощния пожар, е тази на Антон Теофилов. Научава за инцидента след обаждане по телефона. Антон работи на пазара от 10 години. Щетите са огромни. Кантари, всичко изгорело. Унищожена и цялата му продукция от череши. Според Антон, условията за работа на пазара не са добри. Много трудни условия. Нема никакви условия за работа. Пазара е... Пазар е единствен в Перник, голям, но е доста отдавна строен. Голяма част от сградата на пазара не се използва, а търговията е изнесена на тротуара пред нея. Затова от общината в бъдеще обмислят преустройство на пазара, така че да бъде той по-функционален. От общината в Перник ще разследват съоръжението, което беше обхванато от пламъците, за да проверят какви са пораженията. Готови са да подпомогнат търговците, които са претърпели щети. Причината за инцидента все още не е ясна. Има само материални щети в горната част на градският ни пазар. Наистина вчера картината беше доста по-зловещо от това, което виждам като щети. Разследващите работят по всички възможни версии – от случайен инцидент до умишлен палеж. Струпването също толкова на хартия, на материал, на касетки, книжен материал също може да е една от причините за тази зловеща картина, която беше снощи. Все още не е ясно кога пазарът ще заработи в цялостния си вид. Днес преди обяд сергиите, които не бяха засегнати от пожара, отново заработиха. Ограничителните ленти останаха само за сергиите, изпепелени от пожара. Полунощ британско време изтича срокът, в който гражданите на Европейския съюз могат да подадат молба за статут на уседналост на острова. Около 6,5 милиона европейци са пожелали да останат в Великобритания след Брекзит. Молбите, подадени от българи, са около 300 хиляди. Британският премиер Борис Джонсън ни днес напомни, че крайният срок наближава. Въпреки това, властите в Лондон подчертават, че тези, които са закъснели с подаването на документа, не са непременно заплашени от депортиране. Ще се приемат уважителни причини, поради които статутът не е придобит в срок. Знаем, че кандидатите са много и че има такива, които още не са подали документи. Но имаше няколко отсрочки, а и минаха 5 години от референдума за напускане. Достатъчно организации помагат на гражданите на Европейския съюз и им обясняват какви са правата им. Всеки, който иска да подаде документи, има възможност да го направи. А след по-малко от час и в България, както и във всички европейски държави, ще се влиза с COVID-сертификат. Държавите, от които влизат туристите, обаче ще бъдат разделени на три зони спрямо заболеваемостта от COVID-19. Това обяви здравният министър Стойчо Кацаров, който посети граничния пункт Калотина. Ден преди европейският цифров сертификат да влезе в сила, на границата вече имаше напрежение и неразбиране. Сертификата, който имаме, е електронен. Те ме карат да излизам, да слизам от автомобил, да махам багажите, да си търся сертификата и да се реда тук с хора. Това, що за глупост е това? Това е електронно. QR-кодовете на сертификатите от утре ще се четат с таблет. На пункта Калотина бяха получили тестови бройки. Софтуерът обаче предстои да бъде инсталиран тази вечер, а инструкциите за употреба ще се четат утре. В зависимост от лицето дали е преболедувало или е вакцинирано, се зарежда информацията ето тук горе и съответно това, което е въведено. Ще бъдат назначени допълнителни служители към РЗИ, които да помагат за здравния контрол на границата. Тепърва обаче се търсят хора. Здравният министър дойде на място, за да разбере защо едва сега се доставят устройствата и тепърва ще се подготвят за употреба. Това можеше да стане вчера и ония ден. Затова съм тук, за да се убеда, че нещата стават, защото се забавиха повече, отколкото трябваше да се забавят. Затова идвам тук да обърна внимание. Искам това нещо, този въпрос да бъде решен до утре и да заработи. Министърът не пожела да каже кой е отговорен за забавената процедура. От утре се влиза по нов начин в страната.
Въвеждат се зони в зависимост от броя на заразените и процентът на положителните тестове в съответната страна. Хората, които са в зелена зона, влизат с най-облегчения режим. Хората с оранжева зона са с малко по-строг режим, като там дори да имаш сертификат, на част от тези хора ще се правят допълнителни тестове, на част от тях на случайен принцип, а тези, които са в червената зона, няма да бъдат допускани в страната. Информацията ще бъде обновявана веднъж седмично. Отново напрежение по уста София Скопие. В интервю за БНР държавният секретар по европейските въпроси на Португалия Ана Закараиш обяви, че, цитирам, езикът на Република Северна Македония някога е бил част от българският. Коментарът и предизвика политическа буря в Скопие, където правителството обяви, че ще проверява автентичността на записа. Александър Марков по темата. Признавайки, че върху България оказва натиск да каже да на преговорите на Скопие с Европейския съюз, държавният секретар по европейските въпроси на Португалия Ана Закариеш обяснява пред БНР, че българската позиция трябва да се уважава и да не се внасят разногласия в Европейския съюз. Явно е свързано с езика на Република Северна Македония, който някога е бил част от българският език и културните измерения на двете страни. Последва светкавишна реакция от кабинета на Зоран Заев в Скопие, откъдето обявиха, че ще проверяват автентичността на записа. Вероятно, министерката направила толкуване за български медиум или слично, за кое нещо ке провериме денеска преко стручните служби от МНР за автентичността на това, що е кажено, и МНР съответно ке реагира во явност. В предаването «Светът и ние» от португалското председателство заявиха, че са предложили на двете страни решение на спора. Според медии в Скопие, то включва компромисна формула за езика, която обаче остава неясна. Поставихме едно предложение на масата, върху което бяхме поработили няколко месеца. Това предложение, което поставихме на масата, се надявахме, че ще е приемливо и за двете страни, защото това е едно предложение, което е честно. Според експерти, компромиса, предложен от премиера Заев за един език в минало, наричан по два различни начина днес, не е приемлив за София и може да доведе до парадокси. На последното преброяване, което започна тази година и беше спряно, но се проведе сред диаспората, т.е. сред гражданите на Северна Македония, които живеят в чужбина, имаше и графа за деклариране на майченият език. И много от гражданите декорираха своят майчин език като български. С рамковата си позиция от 2019 година България ясно заяви, че езиковата норма, обявена за конституционен език в Република Северна Македония, е тясно свързана с еволюцията на българския и че никой документ в процеса на присъединяване не може да се счита за признание от страна на България за съществуването на така наречен македонски език, отделен от българския. Три дни след като България отказа да подкрепи преговорната рамка с Скопие, Външно министерство в София припомни условията за българската подкрепа. Скопие да уведоми ООН, че името на страната се отнася само до политическия субект, да снеме окончателно малцинствените си претенции, да реабилитира жертвите на югославския комунизъм и да адаптира учебните си програми. В Скопие беше установен компромис, че за напредък в разговорите с България трябва да се чака да минат изборите на 11 юли. На 88 години почина бившият американски министър на отбраната Доналд Ръмсфелд, един от основните архитекти на войната в Ирак. Той беше шеф на Пентагона при президента Джордж Буш младши. Над 2 милиона въпроса зададоха руски граждани и медии на президента Владимир Путин по време на традиционната годишна пряка линия с него. Сред засегнатите теми бяха масовата вакцинация, ръста на цените, климатичните промени и отношенията с Съединените щати и Украина. Граждани на Руската федерация задаваха въпроси на президента си чрез специално мобилно приложение. Борбата с COVID-19 беше сред най-срещаните питания. Путин заяви, че се е вакцинирал с Спутник V и даде съвет. Трябва да се слушат не хората, които разпространяват слухове, а специалистите. Британският военен кораб, преминал край Крим този месец, искал да провери реакцията на руските сили, заяви президентът. Не се каним да блокираме никого, каза Путин на въпрос за западните социални платформи в Русия. Ако заработват добри пари в нашата страна, трябва да спазват нашите закони. Според Путин, недружелюбен към Русия не е украинският народ, а неговите управници. Какъв е смисълът от среща с Зеленски, когато той е предал пълния контрол на страната му на външно управление? Ключовите въпроси не се решават в Киев, а във Вашингтон и отчасти в Берлин и Париж. Светът се промени драматично. От една страна, партньорите ни в Съединените щати разбират това и така се състоя срещата в Женева. От другата, се стараят да запазят монополната си позиция, обясни Путин отношенията с Вашингтон. Ще дойде време, надявам се, ще мога да кажа мнението си дали определен човек е достоен да оглави такава чудесна страна като нашата родина, каза руският президент за бъдещия наследник на поста.
Генералният директор на хърватската държавна телевизия е бил арестуван в рамките на антикорупционна операция. Акцията е на Държавната прокуратура и службата за борба с корупцията в Хърватия. Претърсен е домът на Казимир Бачич в Тушканац. Според вестник Вечерни лист, генералният директор на хърватска радиотелевизия е арестуван заради проблемно споразумение, което е подписал с завод за лампи от името на медията. За сега информацията по случая е малко. Докато не получим информация, няма какво да кажа. Според статута на телевизията, директорът ти си има заместник, така че не очаквам трудности в работата на хърватска радиотелевизия. Задържани са общо 6 души по подозрение в корупционни дейности по време на предишната градска управа на Загреб, начело с бившия кмет Милан Бандич, починал през февруари. Става дума за деяния от края на миналата година. Новият столичен кмет Томислав Томашевич, избран миналия месец, потвърди за разследване в градския съвет и съобщи за арест на двама служители. Имам неофициално и друга информация за арестувани. По съдържанието на случая нито мога да знам, нито да съобщавам такава информация. В този смисъл знам колкото вас. Томашевич увери, че неговата администрация подкрепя изцяло независимата работа на държавните институции и ще търси прозрачност в дейността на всички градски структури. И нещо предстоящо сега. Български ученици ще имат възможност да разговарят в видеоконферентна връзка с астронавти от НАСА и Европейската космическа агенция. Събитието ще се проведе на живо в София Тех Парк на 26 юли, където през деня ще имат детски фестивал на науката. Въпросите на децата между 6 и 19 години ще бъдат избрани с конкурс. Под формата на видео те могат да се изпращат до 6 юли на имейл, посочен на сайта на събитието hello-space.eu. А въпросите, които няма да стигнат до космоса, ще получат отговор от учените, поканени на събитието, инициирано от Американското посолство у нас и Атлантическия клуб. Това ще бъде голямото парти за 30-та годишна на Атлантическия клуб, разговор с космоса. Ние можехме да направим, разбира се, като Марк Цукерберг, да поискаме някой от нас да води разговора с космоса, обаче ние направихме друго, решихме, че няма да се подчиним на егото си и вместо това ще поканим деца между 6 и 19 годишни да се състезават за това техните въпроси да бъдат излъчени на 26 юли понеделник. Френското правосъдие глоби с 5000 евро иконата от 60-те години Бриджит Бардо за обида на шефа на Националната ловна федерация. Защитничката на животните трябва да плати 1000 евро на потърпевшия, както и още 1000 евро съдебни разноски. В срок до 15 дни Бриджит Бардо трябва да премахне обидни пасажи от своя статия в сайта на фондацията и да ги замени с препратки към съдебното решение. Всеки ден закъснение ще се наказва с 100 евро. В текста от 2019 година авторката определя ловците като, цитирам, подчовеци на отвратителното малодушие и терористи на животинския свят, а председателят на федерацията Вили Шраен е посочен като ярък пример. В писмо до съда Бриджит Бардо признава, че тезите й са изложени вероятно по суров начин, но отговарят на тревогите на французите. Още новини ще намерите в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!